черноморско ароматно утро. Слънцето гали с лъчите си близо 3-километровата плажна ивица на защитената местност Иракли. Вълните къпят финния златист пясък. Водата е кристално чиста. Стъпваш по мекия пясък и се наслаждаваш на чудната природа, която ти прави компания в ранни зори. На брега на Черно море, в район с изключителни природни забележителности, се намира VAYA Beach Resort. Разположен до устието на река Вая, непосредствено до очарователния плаж Иракли и красивите гъсти и прохладни дъбови и борови гори. Разгънат на повече от 100 хектара зад почти 3-километрова плажна ивица, курортът разполага с 36 вили за премиум настаняване, спа-център, фитнес, 4 ресторанта, винарна, 2 плувни басейна, площадки за спорт и детски атракции. Всички вили са обособени в отделни дворни пространства, повечето с собствен басейн и панорама към морето. Съвременната архитектура и дизайн, съчетани с богатото озеленяване в комбинация с естествени природни материали и елементи в интериора и екстериора, вписват сградите и съоръженията в естествената природна среда на обитаване. Изграден изцяло в паркова среда, курортът съчетава спокойствието и уединението на затвореното вилно селище с прякото общуване и контакта с дивата природа. Парковата инфраструктура включва около 50 хектара вековни гори, 40 хектара зелени площи, лозя и овощни градини с бадеми и орехи. Прозрачните води на залива в съчетание с меката топлина, чистотата и спокойствието на един от най-предпочитаните плажове по българското Черноморие създават неповторим уют и усещане за лукс и изключителност на курорта. Вдъхновяващ, създаден в хармония и любов с природната среда, VAYA Beach Resort предлага разнообразие от 36 индивидуално проектирани вили с градини, повечето със собствен басейн, разположени в 3 самостоятелни зони. Ривърсайд вили, в близост до живописната река Вая. Тази зона предоставя непосредствен достъп до дивния плаж Вая и обаятелния бич бар. Форест сайд вили, разположени до гората, но в същото време са спиращи дъха морски гледки в най-уединената зона на курорта. В нея се намират уелнес центърът Ома Спа. Здрав дух в здраво тяло. Време е да отделим време за себе си с внимание към духа, ума и тялото в Ома Спа. Холистични ритуали, освобождаващи стреса масажи и иновативни естетични процедури в изтънчена и спокойна атмосфера. Външен 25-метров отопляем басейн,
фитнес център и гурме ресторант Ромбо, отворени само за гостите на комплекса. Целта, която гоня, е един ден да имаме звезда Мишлен. Всяка една чиния е направена с много любов, с много труд, с много страст. Искам, като дам храната на госта, с домото усещане да е невероятно. Изпиташ това, което ми е било в главата, докато го правя. Всеки вкус, всяка текстура, тя е сама по себе си уникална. VAYA Beach Resort предлага и разходка за гостите с приключенски дух в близката гора. В гората се намира параклисът Свети Дух. В него се пази частица от мощите на Свети Николай. Към момента църквата се изографисва отвътре. Красив ръчно изработен сребърен полилей, цветни стъклописи и красиви дърворезби красят Божието място. Възстановяваща ваканция на брега на морето за дълъг уикенд, бягство от градския живот, за мистично уединение или частно тържество със семейство и приятели. Близостта на две летища, Варна и Бургас, създава предпоставки за алтернативен избор на нова дестинация за луксозен природосъобразен туризъм. Един прекрасен свят на спокойствие и радост от контакта с дивата природа в един екологично чист район.